представить речі в цьому. Кена дві 18 година сме предстоят коледни и новогодишни празници. Съвсем скоро преполовихме и мандата на управленския, две години. В тази връзка сме приготвили една кратка презентация, за да се припомним къде тръгнахме и какво правихме през тези две години. През 2015 година около 24 000 жители на общината ни се добриха. Това, което обещахме, беше нов път за развитие на Сливен. Основната ни цел беше да създаваме условия за по-добър живот на гражданите. Какво забавихме общината? Малко ще ги видите на графика. Над 63 милиона на неразплатени задължения, поети ангажименти за повече от 100 милиона подписани договори. Беше и такъв период, че няма готови проекти, по които, с които да може да се кандидатства и да започне да се работи. Множество заведени дела срещу общината. Това са цифрите за задълженията на общината, в това число просрочени към 31 декември 2015 и към 30 септември 2017 година, като особено важно е размера на просрочените задължения. Това са всъщност най-рисковата компонента от задълженията на общината. Там би трябвало да има нули, ако се управлява добре. Това са като сочите задължения на общината. Тук вече не се включват дългосрочните кредити и облигационната емисия. И сами по себе си тези цифри говорят много за хора, които имат известни познания за финансите. Имаме наистина драстично намаляне на посочените задължения на община Сливен за този двегодишен период, като основните лостове за постигане на този ефект беше и облигационната емисия, и безлихвения заем от правителство, но и увеличаването на приходите, собствените приходи на общината и оптимизирането на разходите, които извършва община Сливен. Това концентрира, това е концентриран израз на така основните усилия през тези две години. Неща, които трябваше да направим веднага, когато влязохме в управлението, това мисля, че за задълженията казах така основното. Големият проблем с невъведения в експлоатация воден цикъл и заплахата от МОСВ да върнем парите по втория етап на воден цикъл. Благодарение с така на помощта на МРРБ, това, че успяхме да въведем част от първия етап на водния цикъл, успяхме да въведем целият втори етап, така че този риск беше овладян. Прехвърлянето на тоталната промяна в сметоизвозването и прехвърлянето на цялата дейност от сметището в Сотир към новото регионално депо в Ечлиметово. Трябваше да стане до края на 2015 година. Имахме много малко време да приключим с рекултивацията и с всичко, но там нещата се случиха, така че да не търпим санкции и загуби. Довършихме зала Сливен, един проект, за който много се е говорил от годините. Мисля, че
Možem da se pohvalim čim imame moderne i intensiva koncertna zala, koja po svešto vreme nosi mnogo tradicijeta na, na Slivenu, to je posljednjih godina. Da, i organa, svobodni organ, od tijeve koje pustahne. Nekoliko zara sinite kamani, няма да изборявам всичко, може би по-важно е какво правим в момента. Работим по 13 европейски проекта за 37 милиона лева. Нямаме висящи дела с търговски контрагенти вече, искове към общината. Спечелили сме или сме постигнали по споразумение по всички дела, с включение на едно, което бяхме осъдени. Имаме да плащаме по, по делата, включително това последното са лихвите, което, което излезе. Но сумите вече са ясни. Голяма част от главниците бяха намалени, голяма част от лихвите бяха опростени, така че от тази гледна точка не очаквам негативни развитие. Остава проблема с делата на МОСВ срещу Сливен. Това дело, по което са заплатени сметките за 4 милиона и, и повече с лихвите. Още едно дело за една проекция финансова за втория етап на водния цикъл за близо 2 милиона, което на, на първа инстанция сме го спечелили. Най-вероятно МОСВ ще обжалва на втора инстанция, надявам се там да го спечелим. Така че от тази гледна точка е много по-стабилна вещ по отношение на делата. Това, което правим непрекъснато е, че се опитваме да се вслушваме в гласовете на голяма, голяма група от нашите съграждани. Мисля, че като цяло хората разбират, успяхме да обясним правилно на хората ситуацията, в която се намира общината и че много от нещата, които правим, са единствено, единствено възможните мерки. Вече няма време за лавиране или за предприемане на алтернативни действия. И голяма част от проблемите са в такава напреднала фаза, че това е единственият начин да се действа. Какво предстои? Един от проекти, който изпълняваме, е за градския транспорт. Ще обновим изцяло градския транспорт. И това заедно с подобряването на транспортната инфраструктура в и около централната градска част ще трябва да доведе до така, ако го кажа най-крайно, по-високо качество на живот, от гледна точка на, на по-добра комуникационна свързаност, по-малко висени по кръсовища, даване на приоритет на велосипедното движение в град Сливен. Тези обекти включвам и кръстовището на Розова градина, и пробива на улица Раковски. Вече мога да кажа от миналата седмица и ремонта на и цялостта реконструкция на булевард Хаджи Димитър, участъка от сухофарите на Била до общината. Нещо, за което на последното заседание на Министерския съвет получихме 1 800 000. Използвам случая да благодаря на министъра на финансите за подкрепата, която получаваме от него. Имаме много усилия в разнообразяването на социалните услуги, ще предложим нови социални услуги и разширяване на съществуващите социални услуги.
Тук, може би, няма, всички са важни. За мен, как хората с увреждане винаги са нещо, което трябва да поставяме на първо място и да полагаме всяко усилие да правим и тяхния живот по-лесен и възможността на близките да се включват в и на трудовия пазар, и на социалния живот по-големи. Само в цифри, ако говорим, 13 са одобрените и стартирали проекти на обща стойност 37 милиона лева. Старт на инвестиционната програма 26 милиона лева. Това включва и проекти, които вече се изпълняват по повечето на река Асеновска и проекта за Република. Проекти за реновиране на 4 детски градини. Изцяло реновиране на спирките на градския транспорт. Откриване на нови спирки, нови автобуси, 10 км велоалеи. Още 8 проекта чакат одобрение за близо 9 милиона лева. Двете училища от Схор, Антон Иванов и Хаджи Димитър Елизавета, имаме проекти, които да ги да им дадат нов живот и да престанат да бъдат така символ на запустяване. Да. Големите ни цели да върнем бляска на Сливен, гордостта на нашите съграждани, да създадем по-добри условия за инвестиции, повишаване на доходите и, казано по друг начин, да осигурим по-добро качество на живот в нашата община. Това бяха тези две години, казани в телеграфен стил, може би, за 7-8 минути. Аз лично, ако трябва да кажа едно нещо, то ще е обръщане на посока. От това да се влушаваме непрекъснато и да слизаме по-надолу в всякакви възможни рейтинги, в това да започнем да решаваме проблемите си, които са около тях, които не са с десетилетия. Това е много важно, да има точка на обръщане на тенденциите. Темповете винаги могат да бъдат по-добри, всяко нещо винаги може да се прави по-добре, но най-важното е посоката да е правилна и посоката да е нагоре. Мисля, че това успяхме да направим през тези две години. През оставащите две години до края на мандата, стремежът ни ще е повече хора, повече наши съграждани да усетят, да видят физически, да усетят подобряване на живота си. Защото нещата, за които говорих в началото, за задълженията, за заплахите, за делата, те касаят пряко всеки един от нас, но хората като че ли го оставят по-назаден план и това не ме интересува, нашия Бог да го правя. При задължение имате. Но така, всички задължения, които имаме, всички прекосвани средства в годините в общината, означават, могат да се превърнат в по-малко публични услуги, по-малко детски градини, по-малко социални услуги, по-малко транспорт. Това означава да имаш много задължения. Ако ги нямахме, ако всички тези средства, които привлякахме за две години в общината, ги бяхме така инвестирали директно в инфраструктура, видимият ефект от тези дейности ще бъде огромен. Но няма как да започнеш да
стоиш на бел и без да направиш основата. Имате думата за въпроси и предложения. Инвестиции. Какво за инвестиции? Ние това, което можем да правим като община в тази посока е да подобряваме инфраструктурата. Дори и с оскъдните средства, които имахме, през тези две години направихме и паркинга и улицата пред Неволю, който е свързано с тяхна инвестиция. Там в интерес не с помощ от държавата. Асфалтирахме и изградихме една цяла нова улица в частта зад домен Боя, където е направите се развива индустриалната зона. Изцяло асфалтирахме улица Кераник, също така много важна част от индустриалната зона. Знам, че там има много какво да се прави в тази зона, но искахме да покажем и на бизнеса да дадем знак, че не бягаме от тази отговорност и от тези средства, които имаме, насочваме и към това да подобряваме индустриалната инфраструктура. И аз пак ще кажа, казвал съм го и преди, за мен големия проблем на следващите години, който се задава, е проблема с работната сила. Дали така ще можем да като регион да предложим достатъчно и квалифицирана работна сила, за да сме интересни за това някой да развива производство тук. И в момента големите предприятия в Сливен търсят работници. Това безспорно е свързано и с повишаване на доходите, което се случва. Искаме се да се случва с по-бързи темпове. Ще продължи да се случва и предприятията трябва да отговорят на това очакване на хората, за да могат да си гарантират устойчиво бъдеще. Ние в тази посока това, което можем да правим, е работа с образователните институции. На последната сесия на Общинския съвет внесохме предложение за създаване на нов център за личностно развитие, да превърнем звеното за кариерно ориентиране, което беше създадено от един проект на Министерството на образование, да го превърнем в общинска институция, която да продължи да работи. Проектът приключва на 31 декември тази година и ще разчитаме много на този център за това да работим с учениците и с по-малките ученици, за това да привличаме ученици за нашите професионални гимназии и за по-голям обхват на образованието в Сливен. Това ще е ключовото за развитието в следващите години. Извинявайте, те училища, сградите на училищата, за какво ще бъдат използвани? Не за социални услуги. Бяхте споменала преди време за една фирма за Дудрама, която в момента да отваря завод в Сливен, за фирма от IT сектора, която има намерение такова. Може нещо? За Дудрама не се спомням. От IT сектора те са работят. Работят вече. Работят в Сливен. Да. Не точно от IT сектора, но да, свързваме с комуникации. Или кол-център? Не. Нюсен, тези една от двете големи фирми за PeopleMetria, които правят рейтингите на предаванията по телевизия. Колко работни места има? Около 20.
сезон първите 12 човека работят вече, но идеята им е около 20 човека. Може ли да попитам господин Марков, а през 2018, значи до тук разбираме, че от презентацията разбирам, че за готовите проекти и отпуснатите пари. Сега мен ме интересува някакви идеи за следващите две години като проекти. Имате ли? Идеи за проекти са свързани с готовка на такива работни като цяло. Да, имам предвид следващите две години за нови допълнителни, още. Да, те предстоят да подадем проекти в културната инфраструктура, в социалната инфраструктура. Да. Така че ние се борим според възможности, които програмите дават за кандидатства. Така че в момента през 2018 предстоят подаването на още на проекти. Да, то пуско ние за 2018 и 2019 това, ако направим, което сме планирали, по което работим, едва ли ще имаме капацитет да изпълняваме още. Но сте права, че ние трябва да мислим по-скоро не за 2018, за да готвим проекти за следващия... Следващия период. Така е. Предвиждаме, залагаме средства за проектиране, опитваме се да залагаме средства за проектиране в бюджета, така че да готвим проекти, нещо, което да останеш за следващия мандат, това базирам аз. Имаме идеи, обсъждане помежду се, аз не искам да споменавам конкретни идеи, защото после път почват, ако не ги приемем, нали, трябва да обясняваме, що сме ги отхвърлили, но да, ще ви запознаем с това, какво мислим за това. Ми се иска да обърнем още повече внимание на кварталите. Има какво да говорим и какво да предложим за това и за източните квартали на града и Истинни камън и Дружба. И за Дамин Груев и Стоян Заимов, там сме длъжници общо взето на хората. Значи, ако всичко ни е приоритет, нищо не ни е приоритет, нали? Трябва да сега говорим за следващия... Това разбирам, че просто и в този мандат да има нещо като наследство от проекта за следващия. Съвсем правилно, въпросът. Сигурно ще говорим на някакво следващо ни събиране за... Тоест още е рано да обсъждаме. И ако мога да ви върна в сегашната ситуация, ще помогне ли община Сливен на шофьорите от градския транспорт да спрат тютюнопушенето? Не. Има оплаквания във Фейсбук, в социалните мрежи, че се слушат вътре самите автобуси. Това е важно, господин Попов. Ма къде бе, в автобуса ли пушат? Да. Ти искаш да се разреши на пътници да пушат? Ако е възможно. Това е от това място и проблем на възпитание, но трябва и да... Явно трябва да помогне. Аз се забравям точно как се казваше господин Майкъл. Преди време се отправяше някаква обсрочка по разумето на там причини. И в момента сме подали очакване за компостираща инсталация, да. Предприятие за да компостираща. Тоест, разбирате как? Ми чакаме в момента в оценка и очакваме. Изготвили сме проект, внесли сме го за кандидатстваме за финансиране. Спомням, че имаше някакви Това е задължение на общината да третира зелените отпадъци по такъв начин. От една страна, за да извлича полза от тези зелени отпадъци, от друга страна да се намали натиска върху отпадъци за депониране. Защото всяко нещо, което е третирано чрез компостираща инсталация и направено на компост, не попада пък в клетката за депониране и така удължава живота и. Така че това е много важна политика от екологична гледна точка.
Говорили сме и преди, че екологичните изисквания, като това за сепариране, компостиране, депониране в клетки от нов тип, ще стават все по-големи. Стават все по-големи, все по-скъпи стават тия дейности. И те са предизвикателство на бъдещето, но това е проблем по целия. Цяла Европа, или да не казваме целия свят, голямата цел да се рециклира все по-голяма част от отпадъци, да се намалява количеството на отпадъци за депониране. Сега се говори за увеличаване още на целите на производство на зелена енергия. И респективно този, който не успее да въвежда на време да отговаря на изискванията, ще плаща големи санкции към държавата, отчисленията, които се правят към Евросъда. Така че компостираща инсталация и за това да си изпълняваме целите като община, колко от зелените отпадъци трябва да преработваме и за това да удължим живота на клетката за битови отпадъци, да ни я пълним с трева, казано по друг начин. Да ви пожелая на всички весели празници, весело посрещане на новата година. Живи, здраве, вие и семейството ви. И много успешна 2018. Да, е тоже. Не е празници на вас. Заповядайте, колеги.